Ако един ден се събудиш и целият свят е обхванат от сенки, ще имаш ли смелостта да ги победиш? Днес ще чуеш история за момче, което откри, че най-голямото му оръжие не е силата, а въображението. Орденът на Сребърната звезда. Алекс беше на 12. Понякога му се струваше, че животът е несправедлив. В училище винаги имаше някой, който да се подиграва, а вкъщи често му казваха: "Ти си още малък, това не е за теб." А Алекс искаше да е част от нещо голямо, да докаже, че може. Една вечер, когато гледаше звездите през прозореца си, една падна. Но вместо да изгасне, тя кацна в двора като светещо кълбо. "Алекс", прошепна тя, "ти си избран. Само ти можеш да върнеш светлината в света." "Аз?" почти се изсмя той. "Аз съм просто едно момче." "Именно, само децата още помнят какво е въображение. Само те могат да видят това, което възрастните са забравили." Светлината се разтвори и в ръцете му се появи меч от чиста светлина. Градът без усмивки. Алекс мигна и вече не беше в стаята си. Стоеше на каменен площад в град, който изглеждаше като изваден от приказка. Но всичко беше покрито със сив прах. По улиците вървяха хора без изражение, децата седяха неподвижно, без усмивки. "Те са под магията на сянката", прошепна старица с прегърбена фигура, появила се до него. "Тя открадна въображението им. Скоро ще забравят кои са." Алекс стисна меча. "Как да ги събудя?" "Трябва да минеш през 3 изпитания. В гората на страха, в реката на срама и в кулата на сянката. Там ще намериш ключовете на светлината им, но помни, сам няма да успееш." Първо изпитание. Гората на страха. Алекс тръгна по каменен път, който го отведе в гъста гора. Дърветата шепнеха страховете му. "Ти никога няма да бъдеш достатъчно добър. Винаги всички ще се подиграват с теб. Няма да успееш." Сенките се приближаваха, протягаха ръце, а мечът започна да трепери. Точно тогава Алекс чу детски глас. "Хей, ти си нов, нали?" Момиче на неговата възраст изскочи зад едно дърво. Очите й бяха оплашени, но изкрящи. "Аз съм Лия. Сянката ме хвана, но не можа да ми отнеме напълно мечтите." Заедно започнаха да повтарят на глас нещо, което Алекс си спомни. "Аз съм смел, аз мога, аз съм смел, аз мога." Сенките се дръпнаха, а гората започна да пропуска светлина. Лия хвана ръката му. "Вече не си сам." Второ изпитание. Реката на срама. Двамата стигнаха до река, която беше гладка като огледало. Когато се наведоха над водата, отраженията показваха най-срамните им моменти. Алекс как се препъва пред цял клас и всички се смеят. Лия как излъга приятелката си и я е изгубила. "Това боли", прошепна Лия. "Но не ни определя", отвърна Алекс. "Всеки греши. Важното е какво правим после." Те потопиха ръце във водата. Срамните образи се разтвориха и вместо тях се появиха усмихнати лица на хората, на които бяха помогнали. Реката се разтвори и от нея изплуваха още 2 деца – момче и момиче. Те също бяха освободени. Пътят към кулата. 4 поеха заедно. Пътят беше пълен с препятствия. Мост от въжета, който се клатеше, докато вятърът чепнеше: "Пъдни, пъдни, пъдни!" Огромна порта, която се отваряше само когато те си подадоха ръка и застанаха заедно. Всяка крачка напред изискваше от тях да си помагат. "Ако се караме, сянката печели", каза Алекс. "Ако си вярваме, ние печелим." Кулата на сянката. На върха на хълма се издигаше черна кула, увита в мъгла.
От прозорците й се чуваше тъмен смях. Вътре стълбите се изкачваха нагоре без край, а на всяко ниво ги чакаха сенки, които се опитваха да ги разделят. Алекс е лидерът! Лиа е твърде слаба! Вие не можете да се доверите един на друг! Но децата се държаха за ръце, повтаряйки: заедно сме силни! Заедно сме силни! Заедно сме силни! Финалната битка. На върха стоеше самата Сянка, висока фигура, покрита с черно було. Деца срещу мен? Аз съм съмнението, страха и омразата във всяко сърце. Никога няма да ме победите. Алекс вдигна меча, но този път не сам. Лия и другите деца сложиха ръце върху него. Мечът се разпали с хиляди цветове. Ние вярваме в доброто! Извикаха заедно. Светлината избухна, изпълни кулата и разпръсна сянката на хиляди искри, които се превърнаха в звезди. Завръщането. Алекс отвори очи в стаята си. Беше пак вечер, но на бюрото му лежеше малка сребърна звезда. Той се усмихна. Вече знаеше, че въображението и доброто не са само в приказките. Те са оръжия, които могат да променят света. Край.